Здравейте! Ще ви покажа вечерната рутина с някои от продуктите, които имам. Сега съм извън България и не нося много неща. Взела съм дивно мляко, тиквения крем, бяла архея паста, капки за очи, мимоза гел, един балсам. И това е. Сега ще почистим лицето с дивно мляко. Леко ще го оставим на кожата 1 минута. И ще разтъркаме с пръсти хубаво. Ще направим масаж, да раздвижим лимфата, мускулите, да подобрим кръвообращението и съответно, ако сме имали грим, много хубаво да го разтворим и когато видим, че абсолютно няма никакъв остатък, като спирала, молив и така нататък, фондютени и те вече са се разтворили с маслата на дивното мляко, тогава вече може да намокрим отново или да сложим още малко дивно мляко и да избършим с мека салфетка. Така, то вече е попило, така че още мъничко, само съвсем малко. И ще направим масажчето. Може с цяла ръка, може само с пръсти, но много е хубаво усещането, когато накосвате лицето с цялата длан и то надълбоко, да усетите всяка извивка на вашите кости на лицето. Хубаво е на очите. Това вече все повече влиза в кожата и става малко трудно, но тази извивка много добре освобождава мускулите от напрежение. С-образна. С 2 пръста се прави или с тези двете, или с тези двете. И се получава нещо като щракане и извивка на S. Това е много хубаво за кожата. На челото или се прави се първо вертикално и хоризонтално. Изцеждането е по този начин отвътре навън от средата на лицето, навън. Това е много за лимфата. Нагоре. Това също са S-образни движения, само че вертикални. Трябва да поддържаме шията и деколтето наравно с лицето, защото те също са доста чувствителни, кожата там е доста тънка и нежна. Лесно се влошава от слънце, от излагане на слънце, зачервява се, може да стане дори такъв тип
като лющеща кожа. Така, изсъхна ми лицето отново. Кожата много добре попива дивното мляко, наистина много хубаво увлажнява. Ако имате акне и не ви е много приятно да търкате силно и дълбоко, тогава правете само изцеждащи движения от средата навън, лимфодренаж и отново изцеждане на лимфата, но с кръгови движения. Започваш се отдолу и е само с възглавничките на пръстите. Това е доста успокояващо. Аз по принцип го правя в фейшъл терапиите, когато човекът легне на масажната маса. Аз съм до главата му и започвам да работя с ръце по този начин. И е доста по-приятно като усещане, не както когато си го правиш сам на себе си. Е доста по-приятно, когато някой друг ти го направи и ти си легнал и много отпуснат и релаксиран. Така че е нещо много, много хубаво. Какъвто и да е масаж, винаги е много по-силен като усещане и като ефект, когато някой друг ти го прави. Това е моето мнение. Отново отвътре навън, с много бавни кръгови движения, може да влезете по-надълбоко до коста и изцеждате. Както ви казах, това е масаж при хора с проблемна кожа, като акне. И за хора над средната възраст, вече излезли от младежките си години, когато искат да запазят младостта си по-дълго, тогава им препоръчвам ето тези движения, за да могат да стимулират мускулите, защото мускулите, когато не се усмихваме, когато не сме позитивни и приветливи към околния свят, някакси нашите мускули се отпускат, ние сме вяли, някакси губим жизнеността си и хората веднага провисва надолу. И първо, че много ни личи в какво психично състояние сме. И това веднага се отразява и на нашата физика. Ставаме много отпуснати, изглеждаме по-стари за възрастта си и така нататък. Затова е хубаво да правите тези движения. Включително и до главата е много хубаво опъване. Това ви кара да бъдете по-релаксирани, да отпуснете нервната система. Дори леко да хванете в косата и да издърпате. Също така и тези мускули много хубаво да отпуснете, защото мускулите на лицето са свързани с цялото тяло, с вашата стойка. Ако тя е прегърбена, лицето също има доста по-стар вид и отпуснат. Затова е много хубаво сутрин да правите гимнастика, да сте по-стегнати, лицето да ви е по-опънато и някакси да бъдете по-озарени. Но
Това е когато работите с цялото тяло сутрин и разбира се малко и вечер да правите разтягания, пайдаладжин, да скачате на въже или да изкачвате стълби, или да се забавлявате с приятели, да речем с някакъв спорт в парка, като бадминтон, тенис на маса и така нататък, каквото на вас ви хареса, или плуване дори. И това ще ви направи доста по-жизнени, тонизирани и кожата ще ви бъде много по-освежена. Също много важно нещо е да се наспивате, да лягате на време, да се наспивате, начина ви на живот, дали сте под напрежение или стрес, това също трябва да го контролирате и да не се влияете толкова от средата, а вие да допринасяте за вътрешното си състояние и да не се влияете толкова депресивно от всичките източници, които ви изливат всякакви негативни неща. Просто се абстрахирайте, медитирайте и ще се почувствате много по-добре и изглеждате много по-добре. Сега аз много се притеснявам как говоря пред камера или пред хора, защото не това е моята професия. Аз съм музикант и предпочитам да свиря, да забавлявам хората и да танцувам на сцената. Но да говоря, да, интересно ми е, но някак си не съм много убедена дали изглеждам адекватно и дали говоря адекватно. Много по-добре се изразявам писмено, така че ми простете, ако не изглеждам адекватно за вашите представи. Съжалявам предварително. И така да продължим до където сме стигнали. Така, лицето да приемем, че вече е разтворило нечистотиите. Сега ще позатопля малко водата. Някъде да бъде на 40-42 градуса. Приятна за допир, топла и приятна, но не и гореща. Леко навлажняваме. Попиваме нечистотиите с мека салфетка. И нанасяме архея паста, примерно. Давам само за пример. Архея пастата, ако я сложите като маска и оставите да попие, тя ще влезе дълбоко под кожата, за да почисти каквото има там. Ако решите през цялото време да търкате 2 минути кожата, ще има и ексфолиращ ефект и ще махне доста сполучливо и мъртвите клетки. Намокрам малко. С кръгови движения, тъй като този вид, който го имам, не е толкова абразивен, доста е нежна и ще има много лек ефект на ексфолиация. Ако сложите нещо по-абразивно, тогава вече малко по-грубо ще изтърка кожата, което няма лошо. Но тази е по-нежна. Всеки път ми стават различни, защото самите суровини понякога са различни в различно количество самите съставки.
Аз лично понякога слагам и около очите, върху очите. Не изпитвам никакъв дискомфорт. Нито дразнене, нито зачервяване. Оставате така да попие хубаво. Понякога може и да оставите на кожата без да я измивате. Но тогава ви съветвам по-скоро да си я смесите с малко вода, да я нанесете като крем и да легнете вечерта и да останете с нея до сутринта като крем. Тогава дори няма да се личи по кожата, няма да е бяла. Отново много хубави дълбоки движения, които да успокоят кожата, нервната система и да се почувствате нови. Да приемам, че е съхнала. Да. Измиваме лицето. Не е нужно да измивате всичко. Сега, за да ви покажа, че археапастите стават за вътрешна потреба, взимам някакво количество. Извинявайте, но нямам лъжици тук, не съм си в нас. След измиване на зъбите, дори може с някаква друга паста да ги измиете. Просто си вземете малко от археапастата, която ви е налична. Жабуркайте цялата уста, за да отиде навсякъде, ако има някакви възпалени венци или други проблеми. В устната кухина, в зъбите да постои там за цялата нощ. Не изплаквайте след това устата, няма смисъл, губите ефекта. Така че нека да остане в устата ви без изплакване. Сега, дивното мляко може да се използва и като увлажнител след изчистване. Но в случая ще използваме мимоза гела. Или серум. В случая обаче не съм си взела серум. Взела съм си мимоза гела. Значи един вариант е да си го сложите в ръцете. Да разтъркате и да нанесете върху цялата кожа. Нежно. И да нанесете крема.
Това е балсам за устни. Готови сме. Сега, какво друго да ви разкажа? Аз всъщност съм го написала, качила съм го и в каталога, кое след кое се ползва в козметиката. Това е накрая в документа. Препоръки за употреба, както и на страницата. Описания за всеки продукт, как се съхраняват, как се използват и така нататък. Също е описано, състава им. Това е много проста рутина. Всъщност аз повече говорих, отколкото правих нещо на това видео. Така че няма да ви отнема много време и сутрин и вечер да правите това. Ако имате въпроси, питайте, за да ги обясним отново. Това е. Всичко хубаво!